Здравейте! Здравейте! Най-напред горещи благодарности, че станахте наш основен партньор за това прекрасно събитие. Какво ви провокира да влезете в тази роля? За нас е голяма чест и огромна отговорност да сме основен партньор на такъв форум. Основно ни мотивира първо възможността да търсиме хора с профил, който в момента ние търсиме. Искрено се надяваме, че това е правилното място за всички млади, мотивирани, трудолюбиви и гонещи целта си хора да дойдат тук, да се запознаят с възможностите на IT пазара. Ние определено даваме много големи възможности за такива хора, бидейки IT компания, която основно работи за България, но пазарите, на които участваме, са извън България. Това е Африка, това е Южна Америка, това е Югоизточна Азия, Австралия и Океания. Имаме клиенти на много екзотични места, като Вануато. Просто възможностите при нас са неограничени и всеки, който е поставил целите да се развива в IT областта, може да намери това при нас. Вие съответно участвате със собствен щанд. Какъв е профила на хората, които търсите? Търсиме както много добри професионалисти, които вече са натрупали знания и опит в програмирането. Търсиме и млади хора, които сега започват своята кариера, хора, които искат да се запознаят с най-големите новости в IT сферата, защото бидейки компания на такива пазари, ние търсим ефективност и иновативност. Нашите решения трябва да работят при много трудни и необичайни условия в средата на Африка и хората ни съответно трябва да проявяват съответните креативност и съответното желание да намерят най-ефективното решение. Търсим програмисти, които да са запознати с JavaScript, с Node.js, търсиме QA специалисти, Automation QA или User QA. И защо търсиме хора, които сега започват своята кариера и искат да са в досег с най-новите технологии. Мобилните технологии са особен акцент в нашето търсене. Търсиме Android девелопери, търсиме Windows девелопери, защото това се оказва да е най-иновативния и най-технологичния продукт на този пазар. Вие споменахте вече за някои от характеристиките на вашата компания и те безспорно са много интересни. Кое е обаче най-голямото ви предимство, което ви отличава като работодател и което ще привлече моите специалисти при вас? Основното ни предимство, освен широкия географски спектър, пазарите, на които работиме, това са проектите, в които участваме. Не се знае много за тях в България, но фондацията на Бил и Мелинда Гейтс избра Software Group като доставчик на платформата за техния проект предоставяне на финансови услуги на бедните. Това е един огромен проект, многомилионен проект, чиято цел е да предоставя платформи за предоставяне на финансови услуги в държавите от третия свят. Разпознати сме от IFC като една от компаниите, която е натрупала достатъчно много опит, за да може да издаде наръчник за предоставяне на алтернативни канали за доставка на финансови услуги. Клиентите, с които работиме, са изключително интересни. Значи целият този набор, пазар, много интересни проекти и много интересни клиенти ни прави изключително привлекателни и се надяваме, че младите хора търсят точно такива предизвикателства в началото на своята кариера. Искрено се надявам, че ще намерите хората, които да попълнат успешно вашия екип. Благодаря ви отново за партньорството и ви желая успех в днешния ден. Благодарим, пожелавам на всички успех. Много ви благодаря.